Петро, гледай, развалила се мастиката. Ей, мамо, ей. Петро. Не развалила. Развалила се тя, развалила се. Я кажи, Петро. Да питам, че оня път, нали, с Колю, оня другия Колю, бригадира, според ми, властта тъй ли ще остави? Властта. Абе, каква власт бе, тази Колева? Каква власт бе? Абе, той има ли власт бе? Каква беше това стана бе? Няма кой да управлява тази държава. Той е. Течо, Айде да здраве. айде на здраве. Ти ме знаеш. Аз не съм жесток човек. Едно пили не мога да такова. Не може. Обаче ако видя да ги изкарат, онези на площада, да ги повалят с една картечница, дето е, никой няма да пожаля. Никой. Политици ли това е? Политици ли? Те да ги изтебиш, а ще кой ще туриш? А то няма никой не става, че да се не... Дето, Кажи ме, не е ли тъй? знаеш ли го Байки Пет, който има колиби там на Баирито? Зад лозята. Зад лозята, мълкошарата. Тъй. Това сирени кози. Друго ли? Това сирени кози, негово е. Чакай да го... Опитай го, чудно е. Кусам да го видя. Чудно е. Ама имаш и Байки Петко и краи. Помниш ли ги неговите краи? Краките бе. Вече с крави имаш. Взели му ги бе. Взимали му ги бе. Взели му ги. Защото, като го хвани горския, че Байки Петко го правя. Крави. Кравите ли? Няма мъжко, няма женско. Той човек, той мерка няма. Миракличе си е той, миракличе. Колео, кажи сега, кой ще правим с тези работи? Де ти казах? Инсталацията на шуранайката ли? Инсталацията. Шуранайката, ни кажа Степчо, тя прави сега една къща, да довари 3 ката, 4 ката ли са, колко, не знам, иска инсталация да се бие. Съби една инсталация, нека тук искам кадърниора да дойдат. Да ме дойдат кадърниора, виждам по строежето, по обектите, на мен, ти си по електро. Чума. Знаеш ма как работя? Аз като седнам, не голяма правя, няма да го оставя. Значи ще да тъй.